Приятели, знам, че този клип трябваше да бъде в петък, но просто го направих в събота. Също, днеска няма да бъде вторият продукт от Темо, защото просто не мога да го намеря и затова ще продължим с анбоксинга, който трябваше да се продължим. За сега няма да има повече анбоксинги, но следващата седмица ще си покажа трите минерали, в смисъл колекциите ми, трите кутии и да. Също очаквайте днеска в Panda Frags да кача видео. Проблемът е в момента, че не знам, аз се опитвам да не качам чак толкова еднакви видеа, защото трябва да минавам Slime Rancher, затова ще снимам на Slime Rancher, защото просто трябва да я минавам. Малко няма да са игрите разнообразни, но като ги мина игрите, ще започна с много яки игри. Също трябва да продължа с Red Dead Redemption. Да, нямам какво друго да ви кажа и да продължа с анбоксинга. Така, и ето го и него. Аз си поръчах ето този минерал за 10 лева. Имам подарък, който е просто вау. Самата ми пратка, подаръкът е 100 пъти по-голям от... За 10 лева е този минерал и доставката, айде така да кажа 14. И също ето това е подаръка, планинския кристал. Сега обаче да го отворим, че малко трудно се отваря. Вау! Това е невероятно. Това е натечен халцедон с захарен кварц. Уникален е. Че да го видим от другата страна. What? Ще ги показвам също и по-отблизко. Ето ги. Ето го този подаръкът. Какви само кристали има? Аз ги поръчам от една жена във Фейсбука. Казва се Гинка Господинова. Уникални минерали просто продава. И са супер ефтини. Което е хубаво. Взима ги от Маджарово. И понякога от Лотос. Уникални са просто. Ето. И малкият планински кристал. Той е също уникален. Не знам какво още друго да ви кажа. Също морето, като хода там от 27 до 3 и от 9 до 13 също ще се опитам да намеря минерали и да качвам следващи видеа. Също от 6 до 8 няма да ходя на море, просто така се оказа, затова там няма да има влог, да не се чудите къде е този влог, така. И да, това е общо взето. Да, минералите дано да ви харесват. Може да се вземете, пишете и показвате снимката, която вие искате и така. Също, да ви попитам, искате ли да направя видео, в което оценявам топ 10 мои любими минерали? Ако искате, пишете ми коментар, че дали искате, лайкнете видеото, споделете го с колкото се може повече хора и ето точно тук ще ги наредя едно от 10 минерали. Може и до 20 да го направя, но до 20 може да е втора част. Зависи, ако толкова много ви е харесала. Това ще е от днешния епизод. Надявам се да ви е харесал и до скоро виждане. Чао!